Здравейте и добре дошли отново в канала на Фотосолар. Много пъти съм ви разказвал за разликата между нисковолтовите и високоволтовите батерии. Споменавали сме неведнъж, че има разлика както в характеристиките им, така и в цената им, за съжаление. Но до сега никога не сме ви показвали какво има под капака им и от какво са изградени те. Така че темата на днешното видео е високоволтови батерии и тяхното управление. Какво има под капака? Отверката е в ръцете ми, така че да започваме. Първо няколко думи за това какво са високоволтовите и какво са нисковолтовите батерии. Нисковолтови са батериите, които работят на около 50 и няколко волта и обикновено имат 16 клетки свързани последователно. При високоволтовите батерии също има последователни свързани модули, но напреженията започват от малко над 100 волта и могат да завършат до няколко стотин, зависи от вида на системата. Основната разлика, която може да видите, когато изграждате нисковолтова и високоволтова система, е в това, че при високоволтовите системи има един допълнителен модул. Често той се нарича, и ние също го наричаме BMS, но не бива да го бъркате с BMS-а, който представлява една сравнително малка платка за управление, която има и в нисковолтовите батерии. Но в нисковолтовите батерии няма да видите това. Цялото това нещо, което държа в ръцете си, всъщност е модула, който управлява самите батерии и който се грижи за това те да работят по правилен и безопасен начин. В случая тия батерии, които имам тук, са с степен на защита IP65, което предполага, че имат доста високо ниво на защита, затова има толкова нагъсто. Тук виждате болчета, които държат капаците им. Сега любопитството, разбира се, ще наделее и аз ще отворя капака, за да ви покажа и какво има вътре в BMS модула, за да видите защо той струва повече пари. При тази система конекторите са вградени, виждате ги тук и тук, така че не е нужно да правим допълнително външно окабеляване. Много лесна е инсталацията и представлява ето това нещо. Има, разбира се, две осигурителни винчета, които трябва тук да завиете в ъглите, за да не реши някой просто от любопитство да го дръпне нагоре и да се получат тук някакви дъги, но сега започваме да развиваме винчетата. BMS е отворен, виждаме вътрешността му. Аз ще се опитам накратко да ви обясня какво има тук, за да разберете каква е причината това нещо да струва толкова колкото струва, откъдето идва и значителната разлика между цената на нисковолтовите и високоволтовите батерии, защото можем да кажем, че модулите са горе-долу на една и съща цена, като ще почна отвън навътре. Това е изхода на батерията, виждате с червено са маркирани плюса, а с черно е минуса. Първото нещо, през което минава, е един фарит, който служи за филтър. След това минаваме през един двуполюсен разединител, ключ, плюса идва тук, а минуса тук. Интересно, това нещо е контактор, който обаче е предназначен за прав ток. Той се управлява от управлението тук и както минуса, така и плюса, когато батерията не е свързана към инвертор. И единственият вариант тия двете да се включат така, че тук на изходите, защото тук на тия изходи може да имаме между 100 и 600, дори и 700 волта, може би в някои случаи, което си е сравнително опасно напрежение. Тея двата DC контактора, работата им е да включат плюса и минуса само тогава, когато е сигурно, че батерията е свързана към инвертора, имаме комуникация, изминал е тестовия период 60 секунди, предварителните проверки са преминали, системата предполага, че е безопасно и чак тогава да включи както плюса, така и минуса. И двете са направени с цел безопасност. Между другото, цената на тия DC контактори хич не е ниска, защото повечето са за AC, а предполагам, знаете, че дъгите при DC гаснат доста по-трудно. След това на минуса има един съвсем обикновен стопяем предпазител, обикновен, на него пише 80 ампера, 750 волта DC и след него има една малка платчица, върху което е разположено ето това синьо нещо, което представлява датчик на Хол, мисля, с който се мери каква е големината на тока, която протича тук. След това пак имаме едни ферити, едни филтри за електромагнитни смущения. Минуса отива. Пипа внимателно с дръжката, защото все пак отдолу има свързани батерии и тук на тия двата, може би тук на тия двата кабела би следвало да има в случая малко над 100 волта, а не искам да ме виждате в кадър как усещам 100 волта върху ръцете си. Така че тук минуса минава през един допълнителен байпас, който е предназначен за включването на втора колона батерии, ако има нужда. В конкретния модел могат да се сложат само 8 батерии, една или 6.
една върху друга, защото теглото става много голямо и върху долната има много тегло, може да смачка самата кутия. Затова при максималната конфигурация от 13 батерии, половината са на една структура, другата половина са на нея и втората се свързва към първата с тия двете неща. Съответно от тук излиза минуса, влиза в голямата букса, която ви показах в началото, батериите свързани последователно, връщаме се обратно към входа, излиза един плюс, който минава през нищо, директно през AC, DC контактора и отива на двуполюсния разединител, който е тук. Аз дори в момента мога да включа батерията така отворена, като малко повече внимавам, разбира се, ще дам on и ще натисна бутончето. Вие ще видите как дисплейчето светка и батерията търси комуникация. След известно време батерията обаче няма да намери комуникация, очевидно не съм е свързал към инвертор, ще светне червеното и тия двата DC контактора няма да се включат. Дори и да се опитвате да изкарате от нея напрежение в този момент, няма да стане. Има определени случаи обаче, когато се налага да пренебрегнем всичките тия изисквания и да изкараме напрежение от нея дори тогава, когато това не трябва да се случи. Такъв казус би могъл да бъде вариант, при който имаме изцяло off-grid система и искаме да подкараме инвертора тогава, когато към него няма свързани панели. Единственият източник на енергия в този случай би се явила батерията, т.е. ако работи в момента, в който е по стандартния начин, би се получил един безкрайен цикъл, защото инвертора няма да захрани батерията, съответно батерията няма да захрани инвертора и така до безкрай. За да го прекъснем този цикъл, батерията има така наречения Black Start. Можем да прескочим всичките и системи за защита и да я накараме да включи въпросните два контактора, да изкара напрежение тук, за да може да захрани инвертора да се събуди, да възстанови комуникацията с нея и вече всичко да влезе в нормалния режим. Междувременно, докато ви говоря, виждате червеничкото, нямаме инвертор, нямаме комуникация, нямаме и напрежение. Това е направено от гледна точка на сигурността на инсталатора, пък и потребителя на такъв тип системи. Още нещо искам да ви покажа тук вътре. Освен голямата платка, чиято основна задача е да поеме комуникацията от страната на инвертора, която идва по един обикновен LAN кабел, който не сме включили, минава през това нещо и отива на този купунг и съответно да разпредели управляващите функции по различните компоненти, които виждате тук. Това, което не ви показах всъщност, са още няколко стопяеми предпазителя на самата платка и едно допълнително реле за DC, което там се е скрило. Неговата работа е да включи и изключи системата за отопление, защото тези батерии са предназначени за работа дори при температури от минус 30 градуса. Обаче LFP клетките не харесват минус 30 градуса. За целта, за да ги направим да работят на минус 30 градуса, трябва на самите клетки вътре да сложим отопление. Тези батерии имат такова отопление и то съответно се включва и изключва с въпросното реле, което също се управлява от инвертора. Имаме един голям баластен резистор, чиято стойност не мога да видя. Той е залепен за долния капак и го използва като радиатор, въпросното реле, платката и едни дип ключета за настройка виждам тук, чиято функция не знам и се надявам никога да не ми потрябва да разбера, бутонче за включване и изключване и мисля, че това е всичко. Съответно, разбира се, земя навсякъде, допълнителни управляващи кабели за отоплението, които също са изведени на конектор, който може да бъде включен към евентуалната втора колона. С това може би се изчерпвам, така че май е време да върна обратно капака, да ви кажа, не правете това вкъщи, не отваряйте тези неща по никакъв начин, няма причина да го правите. Ние тук го правим от чисто любопитство и за да ви покажем какво има вътре, за да не се налага да го правите вие. Сега ще завием обратно винчетата и тази система скоро ще бъде инсталирана. Това са 7,2 кВт часа, LFP батерии, IP65 с подгрев с BMS модул за тях. Това беше всичко, надявам се да ви е било интересно. Не забравяйте да ни харесате долу и да се абонирате за нашия канал. Може да посетите сайта ни www.fotosolar.bg. Ако ви харесва нещо и имате интерес към фотоволтични системи, може да се свържете с нас в секцията контакти. А ако ли не, до нови срещи!